Какво ви носи работата с АОН? На първо място достъпа до международни пазари и утвърдени практики и стандарти. Това ни дава възможност да отговаряме на нуждите на нашите клиенти. Как виждате ролята на иновациите в развитието на компанията? Ролята на иновациите е огромна. Ние сме функция на нашите клиенти и трябва да идентифицираме и да отговаряме на техните нужди още преди те самите да са ги идентифицирали. Което означава, че ако нашите клиенти са иновативни, а те са, ние също трябва да сме изключително иновативни. Кой беше най-големият урок, който научихте през тези 25 години? Дългосрочните стратегии и търпението всъщност са ключа към успеха. Особено в началото, през 2000 година, времената бяха такива, че голяма част от компаниите залагаха на краткосрочни стратегии. Но нашия път, който ние избрахме, беше доста по-различен и това в годините ни се отплати, така че вече 25 години сме заедно. Каква е ролята на екипа в успеха на ЕРС България? Огромна. Ние сме сервизираща компания, което означава, че нашия най-големи актив са хората. Ние разчитаме изключително много на екипа, даваме огромна свобода на хората си и това е една от нашите основни ценности. Ако можете да дадете едно послание на клиентите и партньорите на ЕРС за бъдещето, какво би било то? За да се развива една компания и за да може да расте, това е свързано с поемане на рискове. Не се притеснявайте да поемате рискове, ние сме до вас, за да може да ги управляваме.